министърът на вътрешните работи Валентин Радев на посещение в Дупница. Върховният административен съд ще решава за референдума в Големо село. До дни стартира реставрацията на джамията в Дупница. На 11 юли, добър вечер, вие сте с емисията Вести на телевизия Запад от студиото в Дупница. Министърът на вътрешните работи Валентин Радев посети Дупница, за да се запознае с щетите, нанесени от обилните дъждове през последните седмици. Това стана след разпореждане на министър-председателя Бойко Борисов тази сутрин. Министъра на вътрешните работи Валентин Радев посети стълбите към улица Родопи в Дупница, след това направи оглед и в село Кременик. След среща с градоначалника на Дупница Методи Чимев, Радев съобщи, че са го запознали с ситуацията на улица Родопи. Премиерът настоя да дойде да види тази улица, която добре ни обясни кмета за какво става дума, която е отнесена, тя вече почти е оправена, сега ще идваме на нея и след това на Кремен ли беше, Кремен селото. Да видим, че там отдавна откъснат пътя, да видим там дали може да помогнем с комисията. Иначе, както му убедиха колегите, тук не сте пострадали от дъжда, което е хубаво. От дъждовете, които бяха на много други места, но в момента министър Ненков отиде към Мизия, заместника на главна дирекция пожарната, както ви е известно популярно. Ние го изпратихме в Плевен да види там какво е станало. Всичко това, което се случи месец назад и малко повече, в Северна България, тук в Южна България, аз да видя Кюстендил, разбирам, че няма, надолу също няма. Където каквото има да може първото нещо, както каза премиера, да направим така, че улиците да бъдат възстановени. Достъпа на хората до домовете им да го осигуриме и ще го направим различно от друг път. Има такава възможност по закона за обществените поръчки, аварийно да се поправят пътищата, улиците имам предвид, най-вече в населените места, въпреки че са ангажимент на кметовете. И след това да комисията да разплати най-важните, но това да стане бързо. По този начин ще се избегнат дългите процедури по провеждането на обществените поръчки. Дали обаче средствата за възстановяване на стълбите към улица Родопи ще бъдат възстановени на община Дупница от Междуведомствената комисия по бедствия и аварии и дали това ще се отчете като аварийна ситуация, за сега не е ясно, тъй като там беше подменен водопровода преди участъка да бъде отнесен от дъжда. Ще видим, сега тази улица е малко особена тук. Това говорихме и с кмета, ще отидем на място да видим, там имало преди това ремонти. Ще прецениме. За него не мога да кажа сега в момента. Нали, затова искахме първо на вас да ви кажете още неща. Вас ви интересува за Дупница, да, но след като го видим, ще уточним с областния управител и кмета какво ще направим. Половината от стълбите вече са изградени. Министър Радев беше посрещнат пред полицейското управление в Дупница от кмета на Дупница и неговия заместник Кромилев, областния управител Виктор Янев, директора на областна дирекция на МВР Кюстендил Елиан Стамбулийски и директора на районното управление в Дупница Борислав Динев. На посещение в Дупница утре пристига министъра на труда и социалната политика Бисер Петков. Той ще се срещне с кмета на община Дупница инженер Методи Чимев. Една от основните теми ще бъде стартиралата национална програма работа на Агенцията по заетостта. Върховният административен съд ще решава за провеждането на референдум в Големо село за отделянето му от община Бобов дол и преминаването му към община Дупница. Това стана ясно след като областният управител Виктор Янев заяви, че ще обжалва решението на административен съд Кюстендил. Искането за провеждането на референдум в Големо село ще се решава от Върховния административен съд. Това стана ясно след като областният управител на Кюстендилска област Виктор Янев заяви, че обжалва решението на административен съд Кюстендил, който се произнесе в полза на инициативния комитет, който поиска провеждането на референдум за отделяне на Големо село от община Бобов дол и преминаването му към съседната община Дупница. Получихме решението на Кюстендилския административен съд за това, че е върната заповедта на областния управител във връзка с референдума Голямо село. Тъй като след юридическа консултация смятаме, че част от мотивите на Кюстендилския административен съд не съответстват с законосъобразността и затова сме обжалвали решението пред Върховния административен съд. Сега на последна инстанция ще стане ясно дали при организираното искане за провеждане на референдум са извършени нарушения на закона за прякото участие на гражданите в държавната власт и закона за административно-териториалното устройство. Референдумът бе спрян със заповед на бившия областен управител Йордан Татарски.
След като административен съд Кюстендил разгледа случая, бяха събрани достатъчно доказателства, че издадената заповед е незаконно съобразна, тъй като е в разрез с закона. Припомням, че в Голямо село около 190 души се разписаха в подписка с искането за провеждане на местен референдум за отделяне на населеното място от Миньорската община и преминаването му към община Дуплица. Прекратени са поръчките за пряко договаряне за ремонт на две улици в Дупница, улица Кокиче и улица Димчо Дебелянов. Ясни са фирмите обаче, които ще извършат рехабилитация на други три улици. Кой и кога ще извърши рехабилитацията на улица Кокиче и улица Димчо Дебелянов, за сега остава неизвестно. Двете улици бяха включени в една обществена поръчка с други три улици в Дупница. Заради липсата на кандидати обаче, администрацията получи разрешение от Агенцията за обществени поръчки да се премине към пряко договаряне. От община Дупница бяха изпратили до Мега Инвест Хол покана именно те да извършат рехабилитацията по улиците Кокиче и Димчо Дебелянов. От публикуваната в сайта на община Дупница информация става ясно, че до 2 юли от поканения участник не са постъпили оферти за двете улици, което се счита за отказ за преговори. За останалите три улици, за които също се чака асфалтиране, фирмите вече са избрани. Ремонта на улица Отовица, участъка между улица Мадара и Драгой Болярин, ще се прави от път проект Дупница. На улица Родопи ще работи обединение Мегапроект Дупница и на част от улица в квартал Южен Меридиан. Очаква се сключването на договори и започването на същинската работа. До дни започва реставрацията на джамията в Дупница. В рамките на 60 дни възстановителните дейности трябва да бъдат извършени. След като ремонта приключи, джамията отново ще се използва за изложбена зала. До дни започва реставрацията на джамията в Дупница. Вече е избран и строителен надзор за възстановителните дейности. Договорът с фирмата, която ще извършва самите ремонтни дейности по паметника на културата, също е сключен. Совийското дружество Реставрация ЕАД има зад гърба си реставрации на десетки обекти в България от местно и национално значение. Фирмата бе единственият кандидат в процедурата по избор на изпълнител, като предложи оферта в размер на 95 484 лева за заложените дейности за ремонта на тюрмето. Средствата за реставрацията от бюджета на община Дупница за тази година от местни данъци и такси. Последният ремонт на джамията бе извършен през 2007 година със средства по програма Красива България. Възстановителните дейности, които предстоят да започнат, няма да променят архитектурния вид на сградата. Фирмата ще има 60 дни за ремонта, а след като той приключи, джамията отново ще бъде използвана за изложбена зала. Само една фирма с желание да строи детската градина в ЖК Бистрица. Две са офертите за изграждане на физкултурния салон в основно училище Неофит Рилски. Предстои насрочване на дата за отваряне на ценовите оферти. Комисия с председател заместник кмета на община Дупница Кромилев отвориха в открито заседание документите на кандидатите по обществената поръчка за изграждане на новата детска градина в ЖК Бистрица и нов физкултурен салон в основно училище Неофит Рилски. Две са подадените оферти от дупнишка фирма, която кандидатства и по двете позиции. Софийска фирма кандидатства за изграждането на физкултурния салон. Прогнозната стойност за новата детска градина, която ще бъде за 100 деца, е в размер на 838 000 лева без ДДС и включва проектиране, строителство и цялостно обзавеждане. А за физкултурния салон сумата е 207 250 лева без ДДС. Срока за реализация за двата обекта е по 240 дни. След проверка на документите ще бъде насрочена и дата за отваряне на ценовите оферти. И още от темите днес, ученичка от Дупница представи една необикновена разходка и слънчевата система. Това бе заключителния проект на бъдеща едина десетокласничка в профилирана гимназия Христо Ботев по програмата Able Mentor. 3D изложба, перформанс и необикновена разходка и слънчевата система представи в Дупница ученичка от местната профилирана гимназия Христо Ботев. Това бе заключителния проект на бъдещата едина десетокласничка Ивана Генина по програмата Able Mentor. Тази програма събира ученици от 10 или 11 клас и ментори в екипи по двама въз основа на общи интереси, за да работят върху проекти в различни сфери. Ментор на Ивана е учителят по изобразително изкуство и художник Явор Виделов. Това е моя завършващ проект по програмата Able Mentor. Able Mentor е програма, която свързва ученици с ментори и учениците дават своите идеи и в края на проекта се реализират както е моята идея. Моята идея е между изложба и перформанс. Тя е нещо малко по-разчупено. Сама съм изградила обектите, които ще представя днес. Ще има комбинация от светлино, жало, звуци и накрая ще има едно послание към публиката.
Ивана Самай с подръчни материали е изработила всяка една планета. Момичето обясни, че изкуството и астрологията са нейната страст. Аз винаги съм обичала изкуството, за това е изложба. От друга страна, астрологията от няколко години ми е много интересна, но от страна на астрономията и физиката не бях толкова запозната. Исках да направя нещо, което да ги комбинира всички. Светлинни ефекти, подходяща музика и разказа на Ивана за всяка една планета от Слънчевата система накараха гостите да се почувстват като в планетариум. Танцорите от Dance Machine с три призови места от 13-то издание на Международния младежки фестивал на изкуствата музите в Созопол. Дубнишката формация с ръководител Александър Димитров спечели едно първо и две втори места. Отличията са за общ танц и солови изпълнения. И към следващата тема. Огромни домати отгледа земеделски производител от село Крайници. Тази година Йорданка Стоилкова сподели, че въпреки неблагоприятните климатични условия, размерът на доматите наистина е впечатляващ. Домати колкото футболна топка отгледа в оранжерия земеделския производител от село Крайници Йорданка Стоилкова. Продукцията си тя пласира на пазара в града, като отчита, че има интерес от страна на потребителите към огромните домати. Един домат тежи близо килограм и половина, като Йорданка Стоилкова споделя, че в оранжерията си има още по-големи от тези, които продава на пазара в Дупница. Български сортове от старите сортове, дето едно време са сяти от нашите баби. И те по принцип тук нашия район стават много хубави. Стават едри, големи, вкусни, с тънка люспа са, не са като хибридите. Сея и от хибридите, значи това са хибридни домати. Те са много раждат, но нямат тия вкусови качества. Докато това си е типичната за нашия край домата. Да. Хибридите раждат по 5, по 6, по 7 домата на едно на китчица. Докато това е един-два. Но вкусно. Тая дето я, да, продадах 2 по кило и 400, тази е кило и 500 близо. А имам 2 огромни от дома, които са сигурно поне кило и 800. Така като ги гледам. Изисква ли се някаква по-специфична грижа при отглеждане? Не. Еднакво се отглеждат и тея, и хибридните. Еднакво се отглеждат. Земеделският производител Йорданка Стоилкова уточни още, че заради дъждовете реколтата от домати през тази година е по-слаба. Затова се очаква цените да бъдат по-високи от миналата година. Килограм доматин на пазара в Дупница струва между 1,62 лева и 50 стотинки, в зависимост от сорта и качеството на продукцията. Един такар оранжерий гледаме. Това е оранжерийно. Отвънка може би много лежи, много болести и това качество няма как да се стане. То не минува и цената ще се запази малко по-висока. Да, може би и по-висока, да. Тая година по-висока ще бъде при всички случаи, защото това, което сега се продава по пазара на тия цени, е гледано април, май, юни, когато беше топло. А от 15 юни насам е само валежи и тея домати късните, които са сятите, може би тая година ще са в трагично състояние. И в края на емисията вижте какво ще бъде времето от прогнозата на синоптиците. През нощта ще бъде ясно и почти тихо. Утре ще е предимно слънчево. В следобедните часове ще има времени увеличения на облачността, но само на отделни места в планинските райони ще превали и прегърми. Ще духа слаб северо-западен вятър. Максималните температури ще са между 28 и 33 градуса. Над планините ще преобладава слънчево време. След обяд ще е с развитие на купеста облачност, но само на отделни места краткотрайно ще превали и прегърми. Ще духа слаб до умерен северо-западен вятър. Максималната температура на височина 1200 метра около 24 градуса, на 2000 метра около 16 градуса.
Вие бяхте с емисията Вести на телевизия Запад от студиото в Дупница. Новините можете да следите и в интернет на адрес tvzapad.csw.bg. Спокойна вечер!